Здравейте! Днес ще ви покажа как бързо и лесно да настроите чрез Hikconnect достъпа до устройство Hikvision. В случай ние използваме IP камера на Hikvision. За целта ви трябва акаунт в услугата на Hikvision Hikconnect. Използвайте линка да се регистрирате чрез мейл. Ние имаме такъв, затова направо ще се логнем в него. Вписвате си юзернейм и парола и влизате в акаунта си. Също е необходимо да отворите менюто на камерата или рекордера, който искате да добавите в акаунта си, в нашия случай камерата, за да активирате достъпа до платформата. Въвеждате потребителско име и парола, след което трябва да влезете в меню конфигурация или настройки, за да достъпите съответното меню. Ще го откриете в Network или мрежи, разширени настройки на мрежи. В таба Platform Access ще намерите необходимата настройка. Сложете отметка на Enable, т.е. да активирате услугата, и ако има верификационен код, го въведете. Ако не, измислете си такъв. Не забравяйте да съхраните направените промени. Върнете се обратно и натиснете бутона Добави. Тук е необходимо да въведете 9-цифрения сериен номер на устройство, което искате да добавите към акаунта. След което натискате бутона Търсене и системата при запазване ще ви попита за верификационния код, който сте въвели през менюто. Вписвате го и изчаквате да бъде опреснена информацията. Ще ви излезе съобщение, ако всичко е наред. Уверете се, че устройството е видимо не само като добавено, но и като свързано към интернет. Статусът трябва да бъде онлайн. Да видим резултата. Сваляйки си приложението за Android или iPhone на телефона, устройството вече ще е добавено в акаунта ви и вие може да преглеждате какво се случва не само на живо, но и записи от него. В случай използваме приложението за iPhone, като то ви дава възможност да избирате между 3 различни нива на качество на картината. В нашия случай е леко влошено поради записа на голям екран. Това е всичко. И не забравяйте да се абонирате за канала ни, ако сме ви били полезни.